brother, there's an endless road to rediscover. Hey, sister, know the water's sweet, but blood is thicker. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. Hey, brother, do you still believe in one another? Hey, sister, do you still believe in love? I wonder. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. What if I'm far from home? Oh, brother, I will hear you call. What if I lose it all? Oh, sister, I will help you out. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. Здравейте, как сте, да не ви хващаме преди лягане? Не горе-долу. Извинете, ние обикаляме, бяхме до магазина сега и ние имахме една идея като цяло нашето пътуване да дойдем до къщата и също да направим малко филмче за дядо, който нещо да ни каже, ако иска любима случка или спомен и да го направим като малко филмче, го подарим на баща ни за рождения му ден. Дядо ви го знаем от 25 години и то много случаи. Много сме били все заедно, все ни се смяли. Вечер събирахте ли се? Много си обича селата, много разказваше за вас всичко тук. Много няма. Ние много често събираме на нас, това горе, много често. Седмицата най-малко по един ден горе, един ден долу, особено лятно време. Мишамилато, тук отиват на магазина, приказваме си. Лампите, хаснем, пинем, приказваме си. Той ни разказваше случки. Извиняваме, ако предизвикате емоции. Тук е ходил, там е ходил, това е видял, всичко разказваше. Много общителен беше. Много ходиш, много е ходил, много е видял, много знаеше. И като човек беше прекрасен. Най-важно. Красен човек. Никога не е влезнал в спор с някой, да се скара, такова нещо при него не. И слушва. Да. Ако трябва да каже нещо, каже, ако не, замълчава се. Даже да го обиждат, разбираш. Пак не е такова. Не реагира. А вие с дядо от малки ли се познавате с нас? Да, от малки се познават. От малки, защото почти кумчи. Да. Ние имаме и роднински връзки някакви, точно обаче не мога да се спомня с дядо Иван. Може да са далечни, но имаха много. И така. Ние събирахме се, ни един му спустиваме стар, ходихме на изкурзии.
Наистина. Ходим се на екскурзии, ходим се насам, където има събор. Ходихме, много хубаво се живеехме. Изобщо много хубаво се живеехме. Здравейте! Ние сме внуци на Димитър Катров. Може да ви помните, но сме пораснали. Аз съм Мартин, приятел. Здравейте. Заваря Лия съм аз. Лия, внучката. Лия. Лия, да. Тя е била такава, сигурно. Това са приятели. Тихомир, приятел ми е Калян се казва. Това са наши приятели. Митко, Димитър Катеров, който живее на съседната улица. Той почина преди година. Аз ще чета за един Катев Да. на друг. Калю Катев. За Калю. Може и за него да ни кажеш. Аз съм писал за него и това, Така което ли? писах, прочита. Приключително. Ага. Ето го. Ехе, с костюма тука. Виж го. С Димитър Катеров започнахме от първо отделение. Тогава бяха отделения. Това училище тук, което сега се разрушава. От него почнахме първо отделение, второ отделение, трето отделение, четвърто отделение. Все заедно бяхме, заедно вървяхме. След това отидохме в средно училище. Там изкарахме прогимназията. Пак по същия начин, заедно. И след това в Черпан вече се разделихме в такъв смисъл, че той беше в един клас, там класовете бяха, какви бяха 5 А, 5 Б, 5 Г. Той попадна в А клас 5, а аз в Б клас 5. И по този начин така малко се поразделихме тук. Но продължавахме да контактуваме, да се приказваме, да се... Така завършихме гимназията, завършихме прогимназията, завършихме Черпанската гимназия, така наречената червена гимназия. Той Калю пише тук, защо се казва червена. Димитър, след това на моята съдба се тръгна по съвсем друга линия. Аз бях изпратен да следвам в Съветския съюз. Димитър остана тук. И тук много усърдно, тук аз пиша в тая книжка, много усърдно е помагал на преобразуването на ТКЗС-то. Но дошло време той да търси друго решение на своята съдба и заявява на ръководството, че напуска и тръгва да се търси късмета по София. Там кино училище. 2 години кара училището. Изкарва го. И се оженва се за най-хубавото момиче тук, което имахме, Моша я викахме, тя е момка е там на крайната къща. И от това семейство тяхното се раждат няколко деца много красиви. Вие каква връзка имате например, с Момчил? Ние сме неговите деца. Ние сме децата му. На Момчил. Така. Да. Преди 2 години го видях при Димитър. Да. И за пръв път го виждах един красавец просто. Много красив млад човек. И такива красиви бяха, така поне на мен ми изглеждаха. Ходиха за гъби, ходиха
познаваха места, които аз ги познавах. Беше удоволствие да се контактува, да се работи или просто някакви други контакти с Димитър. Той обичаше много да разказва за Австралия. За Австралия, за Албания. За Гвинея ли беше? Гвинея. Мисля, че и там беше ходил, да. Ние сме забравили държавите, много е обикалял. Гвинея. Приятел, на който винаги можеш да му вярваш. Във всичко. Димитър и Кальо, аз не знам баща им, имаха един недостатък физически. Те не можеха да играят хоро, не можеха да пеят, не можеха да такива неща, които за много от останалите младежи, с които дружаха, бяха лесна работа. Никакви проблеми нямаше. Но те трудно преодоляваха тия можеме. По-скоро не може. Тя ме научи, че не е важно какво имаш, а какво даваш. Всеки път, когато се виждахме, носеше по нещо на мен и сестра ми. Абсолютно всеки път. Няма да забравя така любимите ни Елза и чоколади. Той също така беше човек, който разбираше живота. Спомням си веднъж на обяд от тях, се храних много бързо и той ме прекъсна с думите. Марти, пиенето и яденето са удоволствие. Затова е важно да не бързаме, а да им се наслаждаваме. Преди 2 лета той също така ме научи как да цепа дърва. И тогава разбрах, че не е важно колко сила влагаш, а начина по който го правиш. Аз помня дядо абсолютно винаги позитивен и лъчезарен. Той ме научи как да посрещам и хубавите и трудни моменти с усмивка. Дори когато му се налагаше да отсяда в болница, сестрите казваха, че той е най-позитивният, най-веселият пациент и винаги им разказва смешки. Също така ме научи как да се боря до край и да обичам истински. Честит рожден ден, тате!